Праза се нарязва на колелца с дебелина 1 см. Пащърнака и картофите се режат на купчета. Праза се запържва в маслото, докато омекне, но без да променя цвета си. Добавят се пащърнака, картофите и майорана. Налива се виното и когато се изпари, се сипва пилешкият бульон. Слага се дафиновият лист, посолява се и се готви докато зеленчуците омекнат. Около 20 минути. След това дафиновият лист се отстранява, а супата се пасира. Наливат се около 500 мл вода и сметаната. Супата се кипва и е готова. Крутоните се приготвят, като хляба се нарязва на малки купчета, които се запържат в маслото, докато станат хрупкави. Дърпат се от огъня и се поръсват с сол и майоран. Супата се сервира гореща, поднесена с крутоните и едва с чукан пипер меланж.